добър вечер, уникални наши мегагалактически фенове. Вие отново сте с Бас ТВ. Аз съм невероятният ваш водещ любител физик и астрофизик Костадин Вълков. Нашето невероятно шоу, теми и дискусии за космоса продължават точно в този момент. Ние излучваме едновременно тук в YouTube платформата и в TikTok. За YouTube, моля ви, ударете по един лайк, споделите видеята ни и не забравяйте да се абонирате за мен и за моята невероятна космическа готвачка от кухнята на Бас ТВ. Кухнята, която може да намерите в плейлистите Бас ТВ Кухнята. А за TikTok ударете по едно сърце и ни последвайте. Не забравяйте да ударите към банката, за да сте винаги актуални с нас, защото ние излучваме видеа денонощно. Така, България има днес идея да включи българското кисело мляко като нематериално световно наследство. Но преди това трябва да разберем историята на нашето българско кисело мляко, което има и лечебни свойства. Най-вече има лечебни свойства, уважаеми. То става уникално само по нашите географски ширини. И наистина работи като кисело мляко. Много държави като Китай се опитват да го копират, но тази бактерия само вирее тук на нашата територия, днешна България. Бактерията, с помощта на която се създава прочутото българско кисело мляко, което е наша национална гордост. Сега ще ви споделя кой е човека, който е открил бактерията. Стамен Григоров се казва. Откривател на млечно-киселата бактерия. Lactobacillus bulgaricus е кръстил човек. На 27 октомври 1878 година в село Студен извор, Трънско, е роден Стамен Григоров, откривател на съответната бактерия. Тази бактерия предизвиква ферментацията на млякото. Със своето откритие българският учен допринася за популярността на киселото мляко по света като специфично, уникално и българско. Затова това видео, уважаеми зрители и мои фенове, има за цел да подкрепим тази идея на България, киселото мляко да бъде вписано в световния регистър като нематериално световно наследство. Затова споделите този видеоклип, коментирайте го и го разпространявайте навсякъде. Целта е да подпомогнем тази кауза. Така, продължаваме напред. В началото на 20 век европейските учени са увлечени по идеята да открият причините за стареенето на човешкия организъм. По това време във Франция работи известният биолог и бъдещ Нобелов лауреат по физиология или медицина 1908 година. Така. Иля Мечников, който смята, че стареенето се дължи на хронично отравяне на организма от обменните продукти на чревните микроби и че тези процеси, протичащи в стомашно-чревния тракт, са резултат от хранителна диета. В своите изследвания Мечников установява, че млечно киселите храни оказват благоприятен ефект, т.е. забавят стареенето. Но тогава той не може да откаже тезите си, не може да я докаже, тъй като микрофлората на киселото мляко все още не е известна за света. По същото време обаче, в България е сочена като страната с най-голям брой столетници на глава на населението и според учения причината за това е хранителният режим на българите, основан до голяма степен на такива млечно-кисели храни. През същия период Стамен Григоров следва медицина в Женевския университет, Франция, а след като защитава дисертацията си, работи в университета като асистент на Лион Масол, професор по бактериология. Следвайки духа на своето време и тенденцията за търсене на причините за стареенето, Григоров дава пример с дълголетниците от своя роден край, село Студен извор, Трънско, консумиращи редовно мляко. Вие да видите каква е била причината, уважаеми зрители и фенове, за откриването
на тази млечно-кисела бактерия. Невероятно на факт. Нека подпомогнем тази кауза, пак повтарям, да разпространим тези факти, че основната причина за откритието на млечно-киселата бактерия е спирането на процеса на старението. А това е една мечта и до ден днешен на медицината. Как да предотврати старението на човешкия организъм? Може би това е ключът в нашето българско кисело мляко. И затова пак ви повтарям, нека подпомогнем тази идея. Разпространете това видео с тази информация навсякъде, уважаеми фенове и зрители, за да може българското кисело мляко и българската млечно-кисела бактерия да бъде категоризирана като световно нематериално наследство. И с това ще продължим да бъдем горди българи. Имаме постижения, които нямат алтернатива в света. И това е едно от тези постижения, уважаеми зрители и фенове, и то в тази медицинска област, а именно борбата с стареенето. Благодаря ви за изключителното внимание тази вечер. Чао и до нови срещи. Очаквам вашата подкрепа. Благодаря.